обратен чук за вадене на такива лагери и сега ще ви го покажем как точно го прави. Набиването е по-лесно, но ваденето така. Ето го, това е инструмент с периферия тук. Да развием на това да го видят. Така, когато навием този болт към тялото, това нещо се разширява и периферията хваща лагера. Когато го свием, преминава спокойно през лагера и по този начин успяваме да го пъхнем през самия лагер. Много хитро инструментче, ето. Пъхаме, завиваме, разтваря се и изваждаме лагера от това място. И за набиване на новия лагер, ето новия лагер, слагаме малко масло по самите стени, за да може да се позне по-лесно. И има друго инструментче, което ще ползваме за набиване на лагера. Това е ето този. Значи има цял комплект с такива дорници. Вземем този и слагаме размера дорник, който всъщност е една идея по-малък по диаметър тук, за да може при набиването да не заклини вътре, но достатъчно голям, за да хване външната черупка на лагера. Слагаме го и започваме да набиваме лагера полека с него, докато си влезе на мястото. Така, сега обаче трябва да си взема чука. Да, ето го чука, слагаме го да легне върху лагера и полека започваме да набиваме. Влиза лесно, докато спре. Това му е. Лагера се на мястото и всичко е монтирано.